Добро утро от Ла Пас. Часът е около 7 без 10. Днес е събота, 12 април, май. Записвал съм се на еднодневна екскурзия. Колела. Каране на колело по най-опасния път на света. Ще ви разказвам за него, когато съм там. Сега отивам на закуска. Агенцията организира закуска в 7 часа, някъде на около 10 минути от моя хостел, отново в центъра. И да, ще ви разказвам днес. Седем часа и слънцето изгрява над Ла Пас. Това е гледката от хотела, където ще хапнем закуска. Well, see you there. See you there. Oh, this is yours. След около 1 час път пристигнахме в планината. Намираме се на 4600 метра над морска височина. Дадоха ни екипировка, както може да видите. И сега ще покараме малко колело. Да видим как се чувстваме с колелото и въобще да загреем. Първо спускане и гледките са невероятни. Obviously, the transition of the mountains change the color, like the green, down there, cautious. So that is we are getting in. Пристигнахме при пътя на смъртта или Death Road. От тук надолу е 3000 метра пропаст. Пътя се използвал между 1930 и 2006 година някъде, грубо казано, за около 70 години, но са построили нов, тъй като имало много смъртни случаи. Вече не се използва толкова много пътя, но има села по пътя, които все още използват, предвиждат се с кола или с мотор. Ще караме около 20 км тук. Споко, мамо, добре съм. Okay, get ready. I'm going to yell to all of you to count. Спряхме да хапнем. Това е водопад Сан Хуан, като на места по пътя могат да се видят и паметници на загинали хора по пътя. Три часа на колело по-късно. Сега ще ви покажа къде сме. Беше доста готино изживяване, бих казала. Не го усетих като нещо опасно. Пътят е достатъчно широк.
Ако си кара човек в дясно до или в ляво съответно, до скалите, до планината си е напълно окей. Разбира се, от едната страна си е направо пропаст, но пътят през цялото време е достатъчно широк. По-скоро, ако си с кола вече, да, става интересно. Хареса ми. За съжаление, малко с агенцията не ми хареса как беше организирана екскурзията. Според мен можеше много повече време да прекараме в планината. Сега имаме, например, тук около 2 часа свободно време, ще ни направят обяд, имаме време за басейн, но през цялото време карахме колело, а гледките са невероятни. Според мен можеше на много повече места да спираме, дори просто да гледаме гледки или да направим някоя снимка. Аз лично обичам да я карам по-спокойно, особено в планината, да спра, да се насладя на това къде съм. Тук не беше така. Също така през голяма част от времето бях напълно сама, и както и други туристи. Просто не ми хареса това, че реално това се води един от най-опасните пътища на света. Съответно, според мен трябва през цялото време групата да е заедно, да виждаш водача пред теб или за теб. Не беше така. Групата се беше разделила през цялото време, всеки си караше с неговото темпо и просто в някакъв момент се събирахме в някаква точка за снимки, например. Това не ми хареса. Това ми е критиката, бих казала, към агенцията. Разбира се, ще си я споделя и с тях. Също така колелото ми не беше окей, смених го, правеше проблеми. Да, малко началото беше... Да, но сега важното е, че пристигнахме, всички са окей, време за почивка и със сигурност бих казала, че го препоръчвам като изживяване. Не е трудно, но все пак си е 3 часа на колело. Late. Today date? Yes, yes. Okay. It was nice, but Обядът беше страхотен и сега ни очаква 3 часа пътуване до Ла Пас. Бях се подготвила за дълга дрямка, но гледката по пътя обратно към Ла Пас ме държеше будна през цялото време. Прибрах се около 8-9 часа вечерта и наградата ми за дългия ден беше невероятната гледка от последния етаж на хостела към Ла Пас.